Преди нанасяне на Maxi-Decor Sahara, боядисайте стената с грунт Maxi-Decor Smooth Primer, тониран в приблизителен нюанс на декоративната техника. Разредете Maxi-Decor Smooth Primer с вода до максимум 10% и разбъркайте до пълна хомогенност. Нанесете с четка, валяк или пулверизатор. Ако не сте постигнали равномерен качествен филм с грунда, нанесете втори слой след 4 до 6 часа или върху предварително изсъхналия първи слой. Maxi-Decor Sahara се произвежда в сребърна, бронзова, златна, алуминиева и неутрална основа и може да се тонира по системата Maxi-Mix. Сега ви представяме алуминиева основа, която съдържа микроалуминиеви частици, които имат специален лъскав ефект. Доставя се готов за употреба. След тониране и преди нанасяне, разбъркайте Maxi-Decor Sahara на ръка до пълно хомогенизиране. 4 до 6 часа след нанасяне на Maxi-Decor Smooth Primer, нанесете Maxi-Decor Sahara. Когато създавате ефекта пустинна буря, постепенно нанасяйте материала в малки количества, като движите четката във всички посоки. По време на работа, периодично разбърквайте Maxi-Decor Sahara, така че пясъкът, който придава текстура на този материал, да се разпредели равномерно. След нанасяне на 1,5 до 2 квадратни метра, с чиста четка минете върху нанесения материал, който не е напълно сух, играйки свободно с пясъка, за да създадете окончателния вид и премахнете всички следи от четката.